Сега, тук искам да отбележа и това нещо, понеже виждам този брат, че пише по този въпрос. В Библията е писано, че ние трябва... Нека да светна само лампата, извинете. Писано е в Библията, че ние трябва да се задоволяваме с малко, да знаем и с малко, и с много да живееме. И не е необходим лукса. Лукс и комфорт. Просто това, което е необходимо човек да движи едно служение, не е необходимо да тъне в лукс или в комфорт. Необходимо е всичко да бъде функционално. Например, ще ви кажа за нас, моята молба сега, нали, и към Бога за това нещо специално за служението, понеже виждаме, движиме се с една стара кола тук, виждаме, че ни създава проблеми, а освен това е малка, както за семейството, така и за служението. Нашата молба е един, към Бога е един микробус. Не да е стар и разбит, че да не може да го ползваш и трябва само по ремонти да ходи. Но микробус, който можеш да седне спокойно, както едно време имахме такъв, примерно, Volkswagen транспортер, нали беше, може да седне спокойно и можеш да ходиш и да вършиш Божията работа, без да се безпокоиш дали ще те закара или няма да те закара до там и така нататък. Но не е необходимо да бъде някакви луксозни коли. Аз винаги като мисля, мисля в микробус, не мисля в кола. Защо? Защото колата на нас не ни върши работа. Ние нямаме личен живот. Нашия живот е служение. И затова като мисля, аз гледам микробусите. Защото в микробуса можеш да сложиш библии, можеш да сложиш материали за евангелизиране, можеш да сложиш синтезатор, можеш да сложиш колони за евангелизация, можеш да сложиш багаж. Нали? Изобщо това нещо е, което е необходимо. Но трябва да бъде нещо, което да е функционално. Не да бъде, примерно, ние сега трябва да живеем като принцове на земята. Не. Трябва да бъдем хора, които да бъдат, как да кажа, себеобуздани, а не да се предават на удоволствие. Включително, искам да ви кажа, включително е свързано това и с яденето. Яденето е дадено за поддържане на живота, а не за да се наслаждаваме и да тластеем. Нали? Защо? Защото Исус казва не само със хляб ще живее човек. Значи хляба е за живеене, той не е за удоволствие, за поддържане на живот. И така че аз вярвам, че ние трябва да имаме такъв стил на живот, а не и смятам, че и това носи слава на Господа, защото искам да ви кажа, че наистина света се нуждае както в нашата страна, в чужбина и Азия се нуждае изключително много от Евангелието и така голяма част от света. И дори смятам, че ако те ни гледат, че ние или пък да речеме по християнските телевизии, всичко тъне в разкоша, хората са в мизерия и няма какво да идете и така нататък. Това не е добър пример. Някак си не е добър пример. По-скоро аз вярвам, че трябва да се обхождаме скромно. Това е което е от Господа. Също така по отношение на служението, защото сега в момента е много, нали, популярно в момента да се говори за служение. И какво искам да кажа за това? Има наистина петкратно служение, имайки всичките тези неща. Но в крайна сметка, по-важното на всяко едно от петкратните служения не е, как се казва, и табелката да сложиме, а по-важното е функцията. По-важно е дали
изпълняваме функцията на това служение. Защото това, от което е необходимо, душите на хората се нуждаят от тази грижа, от тази функция. Не се нуждаят само от името. Името описва функцията, обаче само името не върши работа. И това, което трябва най-вече да проповядваме, е не чиновете, а да проповядваме Христос. Защото Христос е Спасителят. Христос е този, който може да помогне на всеки един. И трябва да насочиме вниманието на всички към личността на Господа Исуса Христа. Виждате го един Филип в Самария отива и проповядва Христос. Петър говори за него. Павел говори за него. Всички те се насочат към него. Не се насочат към някакви неща, а се насочат към Христос. Чуйте го, това е много важно. Всяка една доктрина и всяко едно учение, доведено до крайност, става грешка. Всяка една доктрина и всяко едно учение, доведено до крайност, е грешка. Може да има такова основание в Библията, но когато се изкара от баланс, излиза в грешка. Но центърът, както Христос казва, ти се грижиш и се безпокоиш за много неща, но едно е нужно. И Марта избра, и Мария избра добрата част, която няма се отнема от нея. Едно е нужно. Както и Давид каза, едно нещо съм поискал от Господи, това ще търся. Да живея в дома Господен за винаги. И да гледам Неговата красота. Така че трябва присъствието на Господа, трябва Неговата личност да бъде център на всичко. Аз мога сега да хвана освобождението и да ви говоря всяка служба само за освобождение, макар че знам, че има хора, които имат нужда, знам, че има хора, които го желаят, обаче въпреки всичко ние трябва да бъдем балансирани и да не сме само на една страна изкривени. Но да бъдем балансирани и да можем да получаваме Божието Слово, а Господ ще го подкрепя със съответните знамения и със съответните чудеса. И така, така че, това, което Господ казва, никой да не се горлее против другия, никой да не смята себе си за нещо повече от другия, но всеки да счита другия за по-горен от себе си. И Господ казва, че всички ние сме Негови слуги, при това недостойни, и казва, че всички ние сме работници. Работници и слуги. Павел, слуга Исус Христов. Значи, ние сме слуги, ние сме работници на Господа. Ние сме и Негови деца. Но ето това искам да ви кажа. Не търсете високите неща. Не търсете бляскавите неща. Господ не е в тях. Господ е в скромните и в смирените работи. Защото Господ се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Така че търсете смирението. Смирение в сърцето, горделивия поглед, Господ го мрази. Не горделивите думи само, но горделивия поглед, горделивия светоглед. Ние сме повече, ние знаем повече, ние можем повече, другите нищо не разбират. Така нататък. Това е горделив поглед. Смирение поглед не е колко много знам, защото гордостта, защото знанието възгордява, казва. А любовта назидава. Смирението е да послужиш, да слезеш отдолу и да измиеш нозете, да слезеш и да подкрепиш отдолу, да слезеш и да помогнеш. Това е смирението и това е, Господ казва, който слугува на другия, който е слуга на другия, той е най-голям в Божието царство. Бог да ви благослови с това.